Изследване на EcoStudio. Изчерпателен преглед и анализ на неговите силни и слаби страни. Днешното ни пътуване ни отвежда в света на устройствата Eco, по-специално в EcoStudio. Известно със своя висококачествен звук и възможности на Alexa, EcoStudio е чудо в своя клас. Равномерен високоговорител и интелигентен асистент, EcoStudio е предназначен за тези, които ценят звука. Това е значително устройство, което може да се похвали с 5 високоефективни високоговорителя за потапящ звук. Той разполага с технология за адаптиране на стаята, което означава, че може да оптимизира звука си спрямо акустиката на помещението. Но не става въпрос само за звука. Студиото е една умна бисквитка, благодарение на Alexa. Устройството може да възпроизвежда музика, да отговаря на въпроси, да настройва аларми и да управлява съвместими умни домашни устройства. Това е като да имате личен асистент, който също е диджей. И все пак, дори с всички тези функции, EcoStudio поддържа елегантен и модерен дизайн. Той се слива без усилие във всяка обстановка, превръщайки се в звуков център, който няма да открадне светлината на прожекторите от вашия интериор. Неговата естетическа привлекателност сама по себе си е основна точка за продажба. Устройството предлага безпроблемна интеграция с Amazon Music HD, което позволява на потребителите да изживеят музиката по начина, по който артистите са го искали. Не е само за Amazon Music обаче. EcoStudio поддържа различни други стриминг услуги, разширявайки обхвата си до по-широка аудитория. Колкото и впечатляващо да е студиото, то не е лишено от странности. Един потенциален недостатък е неговият размер. Той е по-голям от повечето интелигентни високоговорители и няма да се побере лесно на претъпкан рафт. Тези с ограничено пространство може да го сметнат за малко тромаво. Друг момент, който трябва да имате предвид, е, че за да се насладите напълно на изживяването на EcoStudio, потребителите може да се нуждаят от абонамент за Amazon Music HD. Въпреки че поддържа други услуги, неговата функционалност е най-добре оптимизирана със собствената музикална услуга на Amazon. В заключение, EcoStudio е нещо повече от високоговорител, това е изживяване. Той е за тези, които ценят висококачествен звук, безпроблемна интеграция на интелигентен асистент и елегантен дизайн. Става дума за пресъздаване на звука от концерт на живо направо във вашата всекидневна. Въпреки това, потенциалните купувачи трябва да вземат предвид размера на устройството и възможните допълнителни разходи за абонаменти, преди да вземат решение. EcoStudio е качествено устройство, но както при всички технологии, от решаващо значение е да претеглите плюсовете и минусите, преди да направите покупка.